здравейте отново! Пак съм с нашата лекторка Мария Касимова Муасе. Този път тя ще ни разкаже за етикета по време на хранене. Мария, разкажи сега за този така интересен на всички въпрос по повод подредбата на приборите, тяхната употреба, как, например, младите дами да се ориентират, ако им поднесат охлюви или по-специална риба. Въобще, кажи ни най-важното според теб. Да, най-важното е, че човек трябва да познава етикета на масата, защото храненето е първия по-интимен акт, който имаме с най-различни хора, с които влизаме в определени контакти. Да гледаш някой срещу теб, който дъвче, реже храната си, има всякакви други физически неприятни моменти или не толкова удобни моменти, когато се храним, това е нещо, което споделяме и за да го споделяме красиво, би трябвало да спазваме някакви измислени през вековете правила, именно защото хората не са искали да се гледат грозно, докато извършват тази все пак физическа дейност. Така че е важно да се познава етикета на масата. Най-просто казано, всички прибори, които са сервирани около вашата чиния, те имат някакво значение. Винаги започваме с приборите, които са от външната страна, т.е. вървим отвън навътре. Ако от външната страна имам първо, от дясната страна, предполагам повечето хора знаят, стои лъжицата и ножовете. От лявата страна стоят само вилиците. Десертните прибори се поставят или в края, когато идва десерта, или в самото начало, когато още е подготвен сета за вечеря или за обяд, от горната страна на чинията. Всички чаши стоят на върховете на ножовете, като се започва най-вдясно с чашата за аперитив, след това е чаша за бяло вино, чаша за червено вино и най-отвътрешната страна стои чашата за безалкохолно, защото тя ще остане от първия момент, в който сядаме на масата, до края. Има една салфетка, тя стои там, за да ни предпазва. Обикновено в много качествените ресторанти няма хартиени салфетки, има само една платнена, която се взима, тя стои от лявата страна или красиво подготвена вътре в чинията, ако така са преценили хората от ресторанта. Тази красота се маха, тя не стои там, за да бъде скулптура на вечерта. Да, цялото време. Да, така че спокойно махаме красотите от нея, слагаме на коленете си. Не на едното коляно и не втъкната в дрехата тук, а на коленете. На това, двете колена. Точно така. В скъп ресторант това е единствената салфетка, с която ще разполагаме, така че когато има нещо неудобно, зацапано, с сос или така нататък, просто полека дигаме нейните краища, попиваме и отново я слагаме върху колената си. Тази мръсна салфетка никога не се слага на стола, когато останем до туалетната или изобщо имаме да проведем разговор, да кажем. Първо не обясняваме, че отиваме до туалетната, да. Тази информация си я спестяваме. Да. Но когато се наложи да станем, не слагаме мръсната салфетка на стола, а пак отстрани от лявата страна на чинията, защото тя може да се е изцапала, да е омазнена и ако хората имат хубави тапицирани столове и ние сложим там, да изцапаме. Удачно. Точно така. Обикновено в един такъв сет има отделна чиниика, която е за хляб и за нещо, което се маже върху хляба, някаква меродия с масло или нещо друго. Тя обикновено стои в лявата част, там където са вилиците. Ако такава чиниика няма, буклуците, които имаме, някакви кости или други такива неща, костилката от маслинката, ги слагаме в горната лява част на чинията. Веднъж казах ъгъл и много се смяха моите курсисти, защото казаха, ма чиниите са кръгли. Представете си какво имам предвид. Да. Едно нещо, което можем да изплюем в ръка е именно костилката от маслинката. Виждала съм много и то момичета ужасно притеснени да се опитват след като я изядат тази маслинка, балансирано да я сложат върху вилицата. Това обикновено не се получава. И понеже етикет е отчел тези грешки, има все пак вековна история това знание, хората са преценили, че е много по-добре да си изплюеш спокойно костилката в лявата ръка, тази е ръката, която върши по-мръсната работа, така че изплюва се костилката, избърсва си човек ръката и е готов. Що се отнася до охлювите, в моя скромен живот аз съм яла охлюви, съм била на такива вечери, може би 2 или 3 пъти, като единия път беше на обучението, което съм имала в Лондон, когато държах този курс. По принцип ти сервират един голям сет с странни инструменти, които приличат на средновековни инструменти за мъчения. Една гумена постелка и една гумена престилка, която да те предпази. Не трябва да се притесняват момичетата, изобщо хората, които не знаят някакви неща как се ядат. Всеки нещо не знае.
Съвсем нормално е, когато попаднеш в такава ситуация, да се обърнеш към домакина и да кажеш: съжалявам, за първи път ми се случва да ям охлюви, бихте ли ми помогнали, какво трябва да направя? Нормално. Разбира се, хората с удоволствие го правят, така си по- и непринуден, много по-човечен и естествен. И естествен. Прави се, между другото, една голяма грешка, като кажат, че някой е... Нека да бъдем по-естествени. Има една естественост, но ако трябва да бъдем най-естествени, ще стигнем до едни неприятни крайности. Така че нека да бъдем естествени и нормални хора, но възпитани нормални хора. Етикета в крайна сметка се събира в няколко думи. Добър ден, довиждане, благодаря, извинявай и моля. Много ти благодаря. Наистина изчерпателна и прекрасна. Благодаря. До нови срещи. До нови срещи с удоволствие.